Мирчев, добро утро. Мога ли само един-два въпроса да ви задам? Всички много критикувате Пеевски, не одобрявате неговата дейност, аз също не одобрявам. Това е важно, че вие не одобрявате. Да, категорично не одобрявам, но има няколко нюанса. Господин Пеевски се движи в Народното събрание през специален ход с охрана, с няколко автомобила. Бихте ли казали кой му е разрешил, тъй като Националната служба за момент, не сте ми чули въпроса. Съгласно член 8 от правилника за организация и дейността на Народното събрание, за вътрешната и външната охрана на Народното събрание отговаря председателя на Народното събрание. Тоест тук НСО няма юрисдикция, то може само да изпълнява функциите на охрана. Значи въпросът е към председателя на Народното събрание. Председателя на Народното събрание обикновено се съобразява с изискванията на НСО. Пеевски, ние сме пускали много въпроси към НСО, аз специално поне 3 въпроса съм пускал. Охранява в момента НСО, специалният отряд за борба с тероризма, т.е. баретите, и отделната той си има частна охрана. Всяка сутрин пристига през специалния ход, не като нормалните народни представители. Той си влиза през задния вход. Защо е така? Защото на нашите въпроси се отговаря, че това е класифицирана информация, има си комисия, която ги решава тези неща. Запознайте се на сайта на Народното събрание с тези отговори на нашите въпроси. Той не работеше ли уж за народа, пък от кой се пази? Работи за народа, но идва човека с ескорт. Вие, ако идете пред кабинета му, например, има винаги по 2-3 охранители. И още един въпрос. 49-то Народно събрание беше създадена една специална временна комисия за изследване всички факти и обстоятелства за честността на машинния вод, ако си спомняте. Така. Която имаше и много специален режим на работа, тъй като се назначаваше заседание от председателя на Народното събрание по това време, случайно Росен Желязков. И тази комисия проведе само 2 заседания, като предстоящото трето трябваше да бъде изслушан, аз като журналист провел журналистическо разследване. Повече нямаше никой за фамозното информационно обслужване. Между другото, още тогава повдигнах въпроса, че информационно обслужване работи с неверифициран софтуер, т.е. софтуер, който може да се прави всеки, който възможно е, трябва да се направи одит на всичко това. Реалността са, че видяхте вчера информационно обслужване под влиянието на Пеевски. Това не е някаква тайна. Силното влияние на ДПС ново начало върху информационно обслужване. На нашите въпроси, на натиска, който сме оказвали като опозиция, винаги отговорите са били така семплички, информационно обслужване, специфична структура и така нататък. И какво е специфичното, като е акционерно дружество? Знаете ли между другото, че знам, че има и частен. Да, а знаете ли на колко години са акционерите? Не знам възрастта на акционерите, сигурно 113 години, 112, 110 години. Как ви се струва това? Не е окей. Това, което мога да кажа е, че аз не знам дали проблемът е в информационно обслужване, между другото. Проблемът основно е в обществото и в това, че ние позволяваме скупен вод партии да влизат в парламента. Това е основният проблем. Информационно обслужване смята данните, които влизат при тях. И ако вие отидете и сканирате всички протоколи от сайта... Не, не защитавам информационно обслужване. Но ако вземете и сканирате, защото ние сме го правили, вземете и сканирате всички данни, които са на сайта на ЦИК и ги съберете, се получава горе-долу същия резултат. Големият проблем тук е в секциите, където се манипулират протоколи, където се надписват... Големият проблем, господин Мирчев, че първо на информационно обслужване със закон са му вменени задължения да... Добре, аз се извинявам, мога ли да влизам вече, защото казахте един-два въпроса, пък ме чакат за среща. Това е много важно. Да, не сме имали оговорка просто, не за друго. Благодаря ви, ама наистина ме чакат. Затова стои чакам отвънка, нали? Чакате обаче, ако се бяхте обадили, щях да дойда по-рано, а ме чакат за среща. Кажете последно и да влизам. Последно, че информационно обслужване набира едни 600-700 експерта експресно в рамките на 10-15 дена. Как се намират компютърни специалисти, 5-600 души? Те не са компютърни специалисти, това са оператори. Напротив? Не. Вижте, аз съм в IT сферата и през целия си живот съм бил там. Знам какво е компютърен специалист и знам какво е оператор на компютър. Добре, успех ви, пожелавам всичко най-добро.